кликни всичко без чата. In my opinion, да гледаме повече таймери. Лее, започнахме. Да, бе. Нямам търпение. Така, айде. О, я ви шайвам, че стоите и стоите какво правят. Ах, какви са тия в чата американци? Капа, мрек. Капа. Ехе, започваме, браво, това е важното. Иначе, какво имаме? Имаме отляво карма, горе и лимит. Геройчетата само малко трябва да ги подредиме. Вижте цвет на мид, на клепто, познали сме и двамата, на дъжте няма да я път, долу има древа на питие с Алистър срещу Сивир Грагас с телепорти и двете керита, телепорти за двата мида, телепорти за двата топа, три телепорта по един игнайт и един смайт, това са сонарите на играчите, плюс флашче за всеки, нали, защото си трябва. Как си, Абре, ми супер съм вече, почнахме да играме и да коментираме, да, и да гледаме. Един час малко почивка имаше тук. Мале тия раят направо страшните анималс. Картофел. Картофел е добре, да. Жълта карта върху кармата, обаче кармата много трейда. Твист фейт се чуеш остава. Телепорт си и двамата на мид, да. Твист фейт го играят доста често на Ignite. Този вид тъф. Но виждаме сега, че няма да е на Ignite. Само се чува със следващите игри, дали ще имаме проблем. Еми, трябва да си правят драфта, без да го гледаме на драфт, след което е така на блайн да си правят играта, без паузи и така ще. А не може ли просто да направим като едно време, да направим директно блайн и да бамат в чатите, аз знам. Само и само за превентна, това не че става много бавно. Е, ама така, нали се още ще пиква 2-2-2, а и е блайнд. Ти, примерно, взимаш Алистър в Грагас, а там няма как да знаеш от среща какво има. Смисъл? Смисъл, като играеш на блайнд, не знаеш от среща какво пикват. Не бе, те в чата ще баннат, бе. И ще пикват? Да. Добре, така става, да. Ама не знам, нали играчите са способни на това, това се трябва над 30-40 IQ. Окей. Твист фейта без петуши много яко тича да видим, обаче на ботлейн. Тук таргета ще бъде по Грагас, който е изключително танк и PTI да е активиран върху него, но виждаме сега Сивир да се върши, трябва да флашне Дрейвана, продължава да гони този Сивир, най-вероятно ще трябва да флашва и Лотродектус. Така, като гледам Дивайн налага... Чакаш кулдаун, няма да стигне. Какво се случва? Раят се случва, спектейта бъгна 6 пъти, не се пускаш играта, не пускаш в играта изобщо. Малко, да. Хепенс. Хепенс, да. Еми. Позволя да го видяхме за червените. Яко е жълтата карта на Twist Fate. Карма вече без флаш, се желаем без флаш. Също така Айвърн без флаш. Флаш надолу Дрейвана. И Грага също така е флаш на Сежуан, обаче горе дали няма да умре там клеп. Охо, тя отново се качи на маунт. На маунт си, но... Джак си мърт. Сега може би и Сежуан ще умре, там си и Twisted Fate и карма. Клеп на адски малко, но добър щит от Айвар на слоната е кармата. Още една жълта карта трябва да бъде извадена, ако иска да убира. Сежуанът се обърна много мъжки. Кива за карма,
И всъщност сините избраха там от ситуацията кил за себе си. Телепорт и Джакса сега може да се взето да ги стънне. Телепорт е долу на ботлейн не си вира. Телепорт е навсякъде да има. Да. Си вира спреди, не между другото форма малка, но все пак. Ми те в началото си имат полки, си вири играха си като Алистър и Древа нямат. Сега вече могат да си енгейджат Алистър и Древа, тъй като Алистър има комбо, но на първи втори лео не се знае. Кледа горе се качи без телепорт, се върна на линията. 20 CS е назад, Клед, въпреки че има кил. Да, това го наблюдавам между другото и в началото, предната игра, където също стане с бък андера на ръг, но пък после той си направи соло кил и изравни, взе кулата, но пак падаш от Джакса. Но това вече е друг въпрос. Има за момент играта. Карма с Бластинг Клан директно, но пък Твист Фейт с Фейч и Дагер. Мобите директно ръчното и отдава на съжалението с Талисман, Мачете и Руби. Директно Синдърхълк си прави най-вероятно. Сивир Карма имат много мулен спид буст с двата фронтлайнера, грави си съжалане и Джакса най-вероятно ще сплитва. Yeah. Виждаме обаче, че Клет тази игра на PTA. Бъкъндър за ръки игра на Конкърър миналото. Хепанс. Хапенс, се казва. Там вече се обърнаха доста смело от червените. Все пак Игнайт ползваха и двата сапорта. Но Гравис продължава да натиска. Няма нищо, няма остана. Би две бързи глави. Да. Съжваме вече с Бами Синдър и Син Смайт. Ай, върна с Magic Resist. Явно на Тин ще ръшка директно. С това Magic Resist не знам какво друго може да направи. Зеки. Ама по-скоро Алистър да си направи Зеки. Джаксон директно скача 3 за склет. С шинчето. Пикекс и чупче долу за Сивира, а пък Древен само с два максворда, но Древен отдавна се е бекфал плюс, че има телепорт. Така че сега тък му бекфал, може би ще има за BF Sword. Вампирик плюс Бутуш плюс Колба. Доста по-малко, отколкото очаквах. Мале, как убиваш лейт гейм тол Сивир с през Карма, Грагас, Джоана и Джак. Сега се замисли, че това просто ще е скандален. Дом. Буквално няма от кой друг отбор да го убие, този Сивир. Тиев не може да скочи да го прибие. А, Тиев изобщо. Оп, флаш с тън карта от Twist Fate, Айвар, но е рут на Карма, това е всичко. Флаш от страна Карма, между другото, Съжвани, обаче е там. Мисля. Обаче 3 от 2 са червените, да. Мисля тук от Съжвани. Гравис, добър ултимейт. Алистър има флаш, но не. Бута Гравис под кула, но не. Алистър просто отказна да флаш, не е така. Той трябваше да реагира в началото, както реагира Айвър, но не успя. Отвиме този файт на топлин, пъкън да дърък го взима. Нещо, което направи предния път, обаче той беше креда и той пак го се хюрна и сега го прави. Просто явно е по-добрият топлинър в този случай. Да. И сега това ще има огромна предина. По-добрият топ лейнер и мид лейнер, защото сега играе срещу Флорин. Да. О, Дракон обаче, от кого ще бъде взет? Съжалявай, нали ще смайтне? То... О, вау! Тя явно смайтна по-рано или смайтна някой друг, защото виж сега нямаше. Яйкс. Еми добре, едно оушен за червените. Алистър долу с комо върху Сивира. Сивира няма флаш, така че ще умре сигурно с кил за Древен.
това е нещо, което повечето си игри не го правят. Това е. То също ли стара много трудно да си отнеш по принцип. То едно време май можеше да ги, и двете да ги блокнеш, да, но сега не става. Но сега понеже е автоматично комбо на алиста, да. Това ще е, супер, да. Дайната игра да с... Флашингс? Да, Флашингс. Иначе Флашингс 3-0 дрейва на мид клет, клет дайва и най-вероятно ще умре. Съжалявам всъщност дали ще има демидж да стигне да убие. Охо, стигне и ще и пребие. Кива съжалявам 1-2-2. То клет толкова назад, Аджакс сега ще си остане горе, ще поудра кулата, ще се може... вземе 1-2 плейта, да. Миньони изобщо... Гледа, няма типи, така че Джакс сигурно ще вземе 2 плейта. Той ще на хард с лево е половина. Дам... Скоро ще има и тринити, ами да, явно Бъкъндърък е просто по-добрия на топ лейн. Телепортира се обаче някой на топа, все пак това е Twisted Fate. Ще спре вземането на 2 плейта, само един плейт беше взет. Има своят Trinity Force, тяфа, но... А Бутърстър за Дрейвън. Три телепорта има в момента за сините, пък червените са само с телепорт на Дрейвън. Може да си измисли нещо, няма Дракон обаче вече. Ето го атинираше за Айвърн. Синдърхъл готов за съжелание. Есенс Ривър скоро ще има за Севира. Граве се тръгнал към Мезо, предполагам с този Руби и Клод Армора. О, добре, там Карма върза клет, клетта може да дръпне кармата, ето съм, защото така къмитнах толкова тежко. Е, нищо трябваше, все пак ще бъде по-грозно, ако не бяха убили. Е, ама играве с ути, си желание ути и всичко. Да има, към има, бе. Той това граве с ут беше да стигне кила и зарадва, ама не успя. Уден се, корушното кармата. Дриван долу с лева адвентич, горе втори плейт за Джакс, даже тук трети ще си вземем с шинчето, няма да му е тегло, клет още далеч, оп, бам, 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 само пътът, трети плейт за Джакс. 16 по 3, колко 480 голд за Джакс, чето от плейт, то е само, би трябва съвсем скоро да има завършено 3 нитя и лева и половина напред, сега трябва да, да си пушна линията и да рекоме, но 2-3 за голямото. Долу си Вир просто ще чисти срещу Дрейвън Алистър. Съжелание обаче, долу Алистър има лут, Дрейвън също така, Айвърн също така е долу 3 в 3. 3 в 3 ще бъде ситуацията, ако стане битка. 3 в 3, но Дрейвън е по-силен. Много, много по-силен, наистина тя си Вир няма завършаните на Дрейвън, има Бутърстър. Страшно много демидж. Плюс има тия Тин за Айвърна, 303 ултимейт. Граве са добре от цели, 303 с ето, добър лут от Граве, дизенгежнаха. Сега просто ще изчисти Тойва и Алгучи. Тристове и Тут използвам тук за Гравес ултимейт, така че нещата са горе-долу ровно поставени. Плюс и Вирулт също така. Съжалявам, има от след 2 секунди. Карма е долу. Кито е мисното, цели само 1 милион. Сега трябва да лейв клирват някакси. Си Вирулт обаче няма вижен там. Дали няма да вземат кулата тук? Ами директно си я прибраха. Първа кула за червените. 1000 год преди нас за тях, плюс Дракон клет е долу с ултимейт, никой обаче не хваща. Не успява, да. А тяло, който... защо чак долу ти, сега си загуби топ тавъра. Той няма какво да прави с Джакс просто. Еми да клирва поне, не знам. Той не може да се бие, ама може да клирва. Със сигурност Джакс не може да дай на клет на тази минута, защото има дърпанка клет, има скачанка и под кулата ще е много трудно. А има Тиамат, може да клирне лейва под кула. Просто в момента остави на Джакс фрикула и абсолютно имам погод двата отбора отново. Инферно Дрексера. И е къмитнат от червените. Джакс няма телепорт, така че Джакс ще на тега горе в това такова, докато Инферно отива най-вероятно за червените. Се желание ултимейта там ще бъде използван. Умрях кармата. Се желание се флаш малко така кривича, ако ме питаш. Не, сега ще се плати за това.
Да, умря с желание. 2 кила плюс информа за червените. Джакс поне трябва да вземе втора кола, но топ справя се с това свое начинание. Еми... Бъкъндър дръг е едно в 9 тази игра. Общо взето. И кармата горе-долу с представа. Оре, тук беше хваната, но... Си вирам от трябва точно 2 айтема. Виждаме към Infinity тръгва след TSNS. Има първи айтем, сега вече може да лейв клирва по-спокойно. Джакс горе с BS, Sword, Ninja Tavi, Tarugi, Crystal, Shoji не тръгна да прави. Докато... Това чукчу какво ще прави толкова? Тиамат в Ghostblade. Много най-го ще бъде. Той просто трябва да се бъде да се билдне танки, е така. За да танква за отбора си. Или без ден ще прави, не знам. Но Cleaver не се прави това, мисля, че Cleaver е доста хубаво. На клет. Твистове джилта карта, а може да знаете, ако искате, нали, крабчето. Браво. Това да взе краба. И хера да най-вероятно от червените, със желание изобщо няма го контества. Джакс се пусна долу, ще вземе и долу кула. Еми да, Джакс, тази игра ще бъде нов 10, спи да получим по машинка. Звир трябва просто да клирава с карма. Да. Ако искат да дадат на Джакс това, което трябва да дадат именно. Но то ще един път, в който и TF ще пуша с пушване, че ще може да се справи също Джакс с Никакъв шанс да... Просто мога да бяга от него в другата линия и да се състезават. Но предимството пак ще има TF, защото има своя ултимейт, може да се джойне постоянно файтовете. А и отделно има и самия страх. Не, да, но Джакс май не му пука, Джакс може да вземе Некус. Според мен Джакс е най-силен сплит пушър изобщо в... топ лейн или мид лейн или на всяка. И ти е с хубави айтеми за атак спид и така нататък, и също ще ги блъска доста бързо. Но да, да, да забутен на коли, да, но ако Джак се появи там, какво става? Не, не, трябва да си директно, значи умира. На Redemption за Айвър, на завършен, Зеки, не, Райчес горе ще има скоро за Алистър. Грага се към Redemption, май-май. Съжелание с Джанс билд. Вармок най-вероятно ще наблюдаваме. 1000 год при нас за червените. Джакс лошо ги удря. Наистина не знам клет какво би да с това чукче. Дезденс е вариант, Ghostblade е вариант, горе Айверни, Twist Fate срещу Карма, Карма, Мантър, Дабл, ще се хилне съвсем малко е. И може би ще избяга добър флаш от нея страна, но Twist Fate флаша след нея. Мислят и карти, Twist Fate ultimate, сега Карма О, трябва да дича. Карма W, ще се хилне древен от там, долу са грага си Джакс, клет също така е там, фейдж за клет. А той почва на рандом айтемите. Малко така, малко така. Ингвар Карма всъщност се спаси. Едно от две. Надолу Джак сега ще натегне клет. Добър Redemption на тази верен клет се обръща, обаче клет няма маунт, не знам какво прави. Джак спи трябва да пребие клет абсолютно. Сега и Алистър ще си отиде. Междувременно там Айвърн и Дрейвън срещу Сежуани и Сивир. Айде Алистър и той Игнайт не беше мъртък. Добър Игнайт сега накрая. Да, е флаша. О, това трябва да поли изключително много. Това ще е кула сега. А, не, няма да е кула всъщност, сега върне там. Много бързо дойде. Имат хералт, но също могат да го използват червените, вече разлика в голда почти няма. Абсолютно имам 7 на 7, 2 дракона обаче за червените, но въпреки това виждаме, че Джакс си прави какво тиска. Шоджин с тринити за него и Нинджа Тавита много силен в момента, Бъкъндър дърък. От тук нататък ще става още по-грозно. Древен с Блуд, Търстър и Инфинити. Ето ултима е там. Древен сега трябва да критне. Съжелание е мъртва. Сивир с ултимит се опитва да избяга. Телепорта в Тарман. Джакс обаче също тук. Таргета ще бъде Древен, той се флашва. Да видим, ще успеете да го пилнат, не успяват. Флашва и, от... и там Сивир за последната аутоатака. Шътдаунът е този TF. Но да видим сега Кармата ги връзва таргета. Джакс между времено гониш, да, тук не знам вече какво мога да стане, буквално изчистват
Джакса си прави каквото си поиска, трипл кил за него. Нищо имаш Шоджин. Това момче реално е добър Джакс, наистина добре играе Джакс. Аз го мемам това умрял и ремонт, така че това момче наистина си цъка Джакс. Тринити Шоджин, точно това трябва да направи този файт. Просто да отиде на лицето на Древан. Много добре, изобщо не липна на него, ами отиде до него, там ето. След което Древан флашне, чак тогава липна. Пусна ултимета и оттам почва Шоджина и директно спамена на EQ. Много добре. Може изигра да всичко да перфектно. Да. Може какво? Може да не го изиграеш правилно този. Е, да, обаче си лечи кога го изиграеш правилно. Това ще бъде Infernal Drake, все пак ще го вземат. И като го изиграеш, им даваш шанс, примерно, тук Twisted Fate карта, там Draven да избяга някакви такива работи. А наистина Букъндър на рък много добре си изигра Джакс. Той взе и Буто, взе Infernal. Сега ще има и стерък за Джакс, третия айтем. Пет едно е и не може нищо да направя в момента. Нищо да. На него му трябва Бутуш, трябва му Фантом, трябва му да кайтва Джакс. Бутуш му трябва със сигурност на Дрейвана. Трябва просто да не умре от Джакс и след това да крат контрол на Джакса. Че да не може да бейсик така да има пърмае. Това трябва да се случи, ако искат да бият. Защото друг освен Джакса в момента не е. Макар че си вирима вече Infinity Essence и това начава демидж. Барана е започнал, Джакс е долу и Джакс ще вземе и хип със сигурно, защото няма типик. Но пък червените задължително трябва да вземат този баран, ако искат да се случи нещо получително. Не, сега не се джуаната жива. Еми жива е, да. Трябва да не смайтне. О, да видим 2000 кръв барона. О, много добре Алистера, много добре изигран от него страна. Си, да, но тук мога да разчистят на много малко кръв са кармата отгоре. Да, изчистиха. О, еми добре. И Джакс направише ген на 3 в 5, Сивир 3 кил. На много малко кръв останаха и 3 в 4, реално да. Това е просто ще на играта. Май няма да има лейв, ще вземе само тази куличка. Не, си му дойде лева, да. Не ми, GG. 23 минути бяха нужни на Definitely Not Washed Up, които сега ще трябва да се справят срещу Random 5, между другото. Победителят ще отиде от... защото са в Winner Bracket в момента и двата отбора.